Здравейте, дами и господа, аз съм Пика Геймър и днес ще играем Ravenfield. Да, от много време не съм качвал клипове. Просто защото е даско, знаете, може би които от вас имат канал и снимат в него, те знаят какво е. Та, сега нека да започваме. Така. Окей, почвам. Окей. Така, ще го сложа на 300 ботове. Изшвант. Така. Избирам помпата. Найде това. Нехубавите. Така. Май ще му необходима граната. Ето тази. Малко лагва като местя мишката. Така. Та базука най-добре, другата се прицелваш докато отиде. Така. Окей. Вау. Доста хора. Къде са най-много? Къде? Айде от тук тръгваме. Отгоре са повече. Май. Още от сега почваме лето. Охо. Хи, че ще кадни. Окей. Така, ето, падна. Там ще крият всичките. Не! Ей! Драйверчето. Добре. Вау. Правят някакви ракети, виждате. Някой правят някакви ракети или какво е, зачервенява ми ще екрана, но не има демидж. Това е предупредително, че може. Май. Добре, от тук също има много годинки. Добре. Excuse me, bitch. Fuck. Не миличи се. Ой, ако бе. Така. Нека се разпълна. Не пуши. Интересно. Опс. Excuse me. Sorry. Прегазих някъде. Кой не може да съм прегазил? Така. Ето. Сега искам да стигнем до 2000. Давай, виж къде ти дох. Please. What the fuck? Майко, една базука! Една базука! Има да летят трупове! По-добро да учат. Хайде, напред с базуката! Само възстанието! Тук ново възстание. Не ще виждам, че кървища трупа. Не стреляйте при мен. Така. Фак, шия.
Тук не са събрали хора. Ей, колко хоричи имаш там, бяхте ли? Мара, ще една базука да й вкарам, всички ще слетят тук от всякъде. Аре, къде сте? Охохохохохохо. Охохохохохохо. Hello, самолет. Так, самолет изсред. Лип самолет 2016. А так не, махай. Добре. Тревата лети. Трева, махайте се. Маля, ако не са масички, щяха да умрат от нашия отбор. Аха, гледай ги, бе! Маля, ако не така е така. Ако не по този начин, по този. Не, с помпата тук не мога да съм. AK-47 ще излюм. Тя толкова больна, аз трябва един път зареждам, даже не ги убива. Той да можеш играе, какво пъш тук, бе? Жалък. Бълък, добре. Аха. Гледай ги, бе, колко ще... Още излъщи на кукулята. Професионален помпаджия. Така. Вижте какво кино става от другата страна. Добре, не исках тук, но пак е по-добре. Вие двамата погледате. Към морето ли гледат? Ей така ще кара копа. Ще блъсна някого. Пуснах някого. Да. Бип, нищо не вижда. Бип, пазете се. Бип. Много ще нишки за моята кола, вие ще като деца. Нишки ще се ви блъсна, като малки дечича ще. Оли, какви ги върша тук? Не, скилме, фак. Добре, скоро правим 2000. Сега съм дошъл горе, съм ги избил всичките. Тук. Пак ще така, като се качим на този хълм, виждаме всичко. Сега да се хванем на бързо, да видите. Чакай. Ето, мина. Ето. Ето тука. Ето, точно, къде точно. Ето. Excuse me. I am the queen, da. La. Tra-la-la-la-la-la. Bum. Ole. Wow! Колко бяха там? Именно училиха. Колко бяха там, бе! Лайко, вижте! 1000! Маля, цепи. Айде, още няколко. Да свършим играта. Да свърши епизода по-скоро.
А сега след това ще направя още един, не знам кога ще ги кача. Но ще пак да знаете, ще бъдат или днеска ще ги със сигурност. Утре може и втория да е днеска, но може да е утре, не се знае. Excuse me, motherfucker. Оле, хвърля мете. Оле, motherfucker. Ето така е гърня. Оплашите бензор. Fire на хом! Направихме 2000, само да умрем. Не дей! Ще живее бе, идиот! Тук има... Убиха ме. Това беше само да пробвам нещо. Няма да ги купя. Така. Само да пробвам нещо. Къде си излетял? Къде съм? Не видях. Вау. И това да е всичко за този клип. Аз бях Пика Геймър, надявам се, че ви е харесало и ще се видим в следващия клип, който е след малко. И до скоро.